Здравейте! Този урок е на тема обстоятелствено пояснение. В изминалите няколко урока разгледахме главните части в простото изречение подлог, сказуемо, както и една от второстепенните части – допълнението. В този урок продължаваме прегледа над частите, които допълват и поясняват някоя от главните, като ще се спрем на обстоятелственото пояснение. Обстоятелственото пояснение е второстепенна част на изречението, с която се изясняват обстоятелствата, при които протича дадено действие или състояние. Подобно на допълнението, обстоятелственото пояснение се отнася към сказуемото и се открива чрез въпроси, насочени към действието в изречението. Тази част на изречението уточнява при какви обстоятелства се извършва някакво действие или състояние. Тези обстоятелства могат да засягат времето, мястото или начина на протичане, както и да обхващат обема или количеството, което се отнася към действието. Поради разновидностите, от които може да се състои дадено действие или събитие, обстоятелственото пояснение се поделя на 4 вида. Към всеки от тях се задава конкретен въпрос. Когато се уточнява времето на протичане, въпросът е кога. Когато става дума за мястото, къде, ако се говори за начина, как и съответно за количество, въпросът е колко. С тези характеристики обстоятелственото пояснение напомня на една от частите на речта – наречието. Поради многото прилики между тях, най-често обстоятелственото пояснение се изразява чрез някое от видовете наречия. Например, в изречението «До вечера Катя и Мария ще ходят на театър». Наречието «до вечера» в състава на изречението е в ролята на обстоятелствено пояснение за време. Откриваме го с въпроса, който задаваме към сказуемото. Кога ще ходят на театър? До вечера. Също така, на театър е обстоятелствено пояснение, само че за място. Откриваме го с въпроса къде ще ходят? На театър. С този пример виждаме, че освен чрез наречие, тази част на изречението може да се срещне и като съчетание от предлог и друга част на речта, най-често съществително, както е в случая. Важна особеност на обстоятелственото пояснение е, че макар да се отнася към сказуемото, не е задължително да е пред или след него. То може да се намира на различни места между различни части на изречението. Например, в изказването «Марина ще лети с самолет до Венеция». Пред обстоятелственото пояснение за място «до Венеция» се намира допълнението «с самолет». Изречението няма да промени смисъла си, ако разменим местата на двете второстепенни части. Тогава ще получим Марина ще лети до Венеция с самолет. При синтактичен анализ търсим обстоятелствено пояснение, след като първо сме открили сказуемото, подлога, ако е изразен, и допълнението, ако има такова. Независимо кой вид обстоятелствено пояснение е използван, тази част на изречението се подчертава с две прави и две, които ги пресичат. Като второстепенна част, обстоятелственото пояснение не е задължителен елемент във всяко едно изречение. Напълно е възможно обаче в даден случай да има две или повече обстоятелствени пояснения от един или от различни видове. Нека видим и такъв пример. Сутринта закусих, приготвих набързо раницата си и тръгнах към парка. В него има не едно, а цели 3 обстоятелствени пояснения. Откриваме ги, като зададем въпросите «Кога закусих?» Сутринта. Как приготвих раницата си? Набързо. И къде тръгнах? Към парка. Така открихме обстоятелствените пояснения за време, начин,
и място, изразени с две наречия и едно съчетание на предлог и съществително име. В случаите, когато обстоятелственото пояснение е изразено с предлог и съществително име от мъжки род единствено число, трябва да запомним, че то винаги се членува с кратък член. В последния пример, който разгледахме, едното от обстоятелствените пояснения е точно такова. Към парка е обстоятелствено пояснение за място, съставено от предлог и съществително име в мъжки род единствено число, което е членувано с кратък определителен член А. Нека обобщим. В този урок се запознахме с обстоятелственото пояснение и функциите, които изпълнява. То е второстепенна част на изречението и се дели на 4 подвида – за време, място, начин и количество. Отнася се към сказуемото и най-често се изразява чрез наречие, но може и чрез съчетание от предлог и друга част на речта. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!